Айде сюда! Плувай! Ще да поправя. Има някакъв странен дължин плувай. Айде сюда! Плувай! Започва дисциплината 100 бътерфлай момчета, родени 2003-2004 година. Тя ще се проведе в 3 серии. Проверка на участници в първа серия. Втори коридор Мартин Христов, КПС Черноморе. Трети Мартин Добрев, Албатрос. Четвърти Християн Георгиев. Дай, Вики! Айде сюда напред! Пети Тимур Бакуревич. Айде сюда! Дай, Креси! Давай сюда напред! Давай! Дай, Вики! Дай, Креси! Давай! Напред! Давай! Дай, Креси! Ай, Русина! Дай, дай! Дай! Айде! Айде! Браво! Айде сюда! Плувай! Още малко, давай!